Здравейте! В поредица от видеа ще ви разкажа за инвестициите, които направих през последната година. Това е един от имотите, които си закупих, или по-точно това е първият имот, който закупих. Показвам ви го, защото аз обичам да тръгвам от нещо малко, от нещо по-евтино. Въпреки че вече 6 години се занимавам в сферата на недвижимите имоти, това беше първият имот, в който инвестирах за първи път. Намираме се в село Тученица, в центъра. Кметството е тук зад нас и имота, който представлява, беше обикновен парцел без ток и вода с площ от 1 декар. Имаме орех и няколко овощни дръвчета в него. В парцела нямаше нито ток, нито вода, но пък и цената, за която успяхме да го придобием, беше сравнително доста добра като за пазара. Преди точно една година, около юни-юли, мисля, че около юли го закупихме и дори в него беше поникнала цяла гора. Даже и в момента да го виждате, че не е в най-доброто си състояние. Косим го в момента, но когато го придобихме, тук беше гора, като малко по-малко от тези дървета. Какви подобрения направихме в имота? На първо място го разчистихме. Това ни струва около 1500 лева. Дойдоха няколко камиона, багер. Много сериозна техника, за да разчистим абсолютно всички прераслици вътре в двора. Следващото нещо, което направихме, ето там, пуснахме заявление за ток, защото парцела беше гол, просто едно дворно място. Прекарахме ток, вижда се, ето там е таблото, вързахме го към дирека и това ни струва някъде около 1000 лева, заедно с монтирането на таблото, с контакта. Също така в имота прекарахме, или по-точно сме в процедура за прекарване на вода, изградихме тази шахта за водомер и трябва в момента ВиК-то да ни прекара тръбата някъде до там, просто да стане заустването. Интересното на този парцел или за село Тученица е, че имаме канализация. Това е единствената улица в цялото село, където ето е шахтата там, има канализация. И другото нещо, което направихме в парцела, забравих да кажа, че за тока някъде около 1000, за водата ни излезе също така около 1000 лева. Както виждате, тук оградата е чисто нова, направихме си я заедно с съседа ни и ни излезе 45 метра е дълга и ни излезе 16 000 лева това нещо. Доста добре се получи. Ела да ти покажа и тук. Здрасти! Тук тази ограда в момента не сме направили, защото просто съм в други проекти и не е останало време, но тепърва ще предприемем действие и ще направим така хубава ограда, каквато направихме от другата страна. Идеята на парцела е да си направим проекта за къща и да я разположим някъде тук. Така че грубо сме дали, за да облагородим този парцел до момента, около 18-19 000 лева, за да застане по този начин. Парцелите не са шега работа, защото са доста трудоемки и като работа, и като време за различните видове разрешителни, за прекарване на водата, за тока. Така че преди да вземете решение да си купите парцел, да си строите къща, е добре много да си направите план колко бързо искате това да се случи, или в по-добрия случай да си търсите парцел с стара постройка, която да съборите и да имате партидите за ток и вода. Тук казвам, преобладаващо беше да вземем парцел на добра цена. Не сме търсили да е парцел с вода и ток. Така че в поредица от видеа ще ви покажа всички имоти, които успях да придобия и да продам за една календарна година. Успех!